Здравейте, приятели! Добра вечер! Днес е 177-я ден от началото на пълномащабната фаза на войната, която Путин и Руската федерация започнаха срещу Украина. Днес ще разговарям с хибриста Димитър Кацарков. С него ще обсъдим, естествено, актуалната тема. Според мен това е най-важната и водеща тема и така трябва да бъде до края на войната, който със сигурност ще бъде за Украина. Защо е важна тема? Защото отзвуците от военните действия и най-вече резултатите от тази агресия на Русия срещу Украина променят света, в който живеем, пред очите ни. Колкото и да звучи клиширано, със сигурност и международните отношения ще бъдат различни, със сигурност и архитектурата за сигурност в световен мащаб ще бъде различна. А за България е важно от действията на нашите политици сега, важно е как тя ще изглежда и най-вече къде ще се намира в тази нова подредба на света след края на войната, след спечелването на войната от Украина. Днешният ми събеседник Димитър Кацарков, с него ще обсъдим някои от аспектите, може би и в продължение на разговора, който водихме с Руслан Трат, свързани с Близкия изток, посещението на Ердоган в Украина, разбира се, войната, Русия и Европа. Това е. Преди да започна разговора с Димитър Кацарков, ще ви помоля да направите нещата, които винаги ви моля, а именно да се абонирате за канала на Контракоментар, да споделите видеото, да сложите по един лайк, да поканите свои приятели да гледат този или всеки друг епизод, който ви харесва. Ако гледате на живо, може да използвате опцията Super Thanks. Ако гледате на запис, може да използвате опцията обратното. Супер чат е на живо, Super Thanks е на запис. И разбира се, всеки от вас, който има желание и възможност, може да подкрепи Контракоментар по един от начините, които съм изброил в описанието към това видео. Казвайки това, започваме разговора с Димитър Кацарков. Ето го и него. Здравей и добър вечер. Здравей и добър вечер. На теб благодаря, благодаря ти, че прие поканата ми за този разговор. По чисто технически, лични проблеми, причини по-скоро не проблеми за щастие. Имам някакви ангажименти, които не ми позволяват да проведа разговор с теб на живо и затова го провеждаме на запис малко по-рано през деня направен. Чуваните ми думи, да започнем от общото наистина. Обсъждали сме го много пъти, включително и с теб и с други събеседници. Какви промени според теб настъпват глобално, в които България трябва да се ориентира и по моя преценка не се справя много добре с ориентацията? Това по принцип е традиционно нещо, което и друг път съм споменавал във външната политика на България. Тук винаги се води някаква рефлексивна политика, т.е. каквото се случи, после ние сме винаги след вълната. Това, което се случва е, че на редица точки по света, като включаем най-горещата в момента Украина, но и не изключваме и други конфликти, като Тайван, Китай, като Близки изток, се отново става един сблъсък на авторитарните за демократичните сили. Това е, може би, хедлайна, който трябва да се гледа в глобален план. И също това, което забелязвам аз, е, че става дума за изтегляне и фокусиране на капитали отново обратно в Запада и в Америка и в Европа, което според мен ще бъде и в близките години общо взето хедлайна на цялото развитие в международните отношения. Става дума за едно връщане на едни строго установени граници в международната политика. Не съм фен на големите изказвания нова студена война или нещо такова, но според мен отново ще се градят лагери. Отново. Добре, понеже стана дума, каза буквално, на мен това ми харесва и може би това ще го извадя като заглавие. Сблъсък на тоталитарни и демократични режими. Стана дума за връщане на капиталите, ти така го определи, връщане на капиталите към западния свят, щатите и Европа. Да започнем от Китай и Тайван. Там какво се случва? Търговска война започната от Тръмп. В същото време обаче търговските отношения между Китай и щатите са много по-високо от всяка друга конкурентна държава в списъка, съответния списък на двете държави, на Китай и щатите. Освен това виждаме и последно предупреждение. Аз няколко пъти съм го обяснявал този шеговит израз, последното китайско предупреждение.
Чухме го предпоследното при посещението на Пелоси, при посещението на демократи, на конгресмени, демократи и републиканци, веднага след това в Тайван, американски конгресмени. Отново чуваме предупреждения, конкретно и в действия се изразяват, завършват едни, започват нови учения, ракети се изстрелват и така нататък от Китай. Там какво става? Търговска война, класическо, традиционно политическо напрежение между двете държави с залог Тайван. Какво точно? Какъв е твоя поглед? Тайван е важна стратегическа точка за Китай, ако иска да има доминантност в Южното Китайско море. И също така, нека не забравяме, Тайван е и много силна икономика, която с помощта на Запада се превърна в водещ технологичен гигант в далечна Азия. Това, което Китай иска, е всъщност да установи абсолютен контрол. По модел как се установява в Хонг-Конг постепенно, макар и да има подписано споразумението чак 2047 година, Хонг-Конг ще стане част от Китай. Сега всъщност Хонг-Конг под голяма степен е под влиянието на Китай. Също става в момента и бавно в Тайван. Това, което получаваме като предупреждение от китайските власти, е, че ако Тайван реши окончателно да се откъсне от Китай, в смисъл, тя сега си е откъсната, но ако окончателно се признае за отделна държава под името Република Китай, каквато тя носи в момента, те са готови да използват сила. Което е, за първи път това е прецедент, може би, в китайската така нова политика, която се води от времето на Дън Сяопин насам. Тоест, става дума за едно вдигане на нивото на тон от страна Китай. Нещо, което беше подчертано още когато се събраха в края на юни в Мадрид държавите от НАТО. Към Китай вече тона е различен. Ако допреди 10 години, когато беше старата стратегическа концепция на НАТО, тогава към Китай имаше само апел да провежда военни учения, които да споделя с Запада, сега вече става дума за ограничаване и следене и мониторинг върху Китай. Защото оста Китай, Русия, за НАТО това са ясно заявените конкурентни сили. Само искам да дам един пример. Аз, понеже четох новата стратегическа концепция на НАТО, която беше публикувана в края на юни, в нея беше ясно посочено, че Русия е основният враг, че тя е основният конкурент за мира на Запада, но за първи път беше ясно посочен и Китай в няколко абзаца и то в конкретно няколко точки. И беше предвидено и НАТО, и въобще като цял западния свят предвижда по-активно конкуриране с Китай. Било то в икономически, било то в военен, било то във всякакъв план. Това, което се говореше в НАТО, беше после потвърдено на срещата на G7, където G7 се съгласиха за изтегляне на капитали от Китай. Нещо, което се започна бавно още в кабинета на Обама. Нещо, което Обама искаше да го покара и да регламентира чрез Транс-Пасифик пакта, който беше отхвърлен от кабинета на Тръмп. Това, което трябва да се направи като внимание да се обърне, е, че кабинета на Байден не тушира напрежението, което кабинета на Тръмп прави, а напротив, ескалира го, т.е. надгради го. Това означава, че има една последователна двупартийна политика в САЩ и от демократи, и от републиканци, в която е ясно заявено, че големият конкурент в 21 век на Съединените американски щати ще бъде Китай. Колкото и Русия, нали, Русия е също голям конкурент, но икономиката на Русия не може да се сравнява с тази на Китай и САЩ. Нека да бъдем... Да. А като казваш, че Байден надгради започнато от Тръмп, имаш предвид през визитата на Пелоси в Тайван? Не само това. Да. Не само това. Това, което Тръмп въведе в неговия кабинет, имаше, ако си спомняш, редица ограничения за китайския бизнес. Започна бавно-бавно да се връщат работни места в САЩ. Това си остана в плана. Това, което се надяваха китайците да се случи, когато Байден дойде на власт, защото той беше един от архитектите на Транс-Пасифик като вице-президент на Обама в двата му мандата, той беше
така да се каже, също глас в сферата на нормализиране на отношенията на Китай, всъщност това, което случва, е точно обратното. Става дума за едно постепенно увеличаване на натиска в Китай, върху изтегляне на капитали, включително и най-новото, което случва от последните една-две години, което засяга Европейския съюз. Това е European Chips Act, Европейски акт за чиповете, който цели завръщане на високотехнологични производства в Европа. Това включва и Тайван. Наскоро Европейския съюз имаше разговор с Intel и до 2025 година, даже и след това, се очаква една четвърт от производството на чипове на Intel да се върне в Европейския съюз. Къде то по-точно? Нямам на представа. Тоест, очакванията на китайците, че Байден ще бъде това, което беше Тръмп за Русия, не се оправдават? Не се. Смисъл, оказва се, че да, Байден доста повече увеличи натиска, отколкото те очакваха. Добре, разговаряйки с Руслан вчера, мисля, че беше епизода, той така беше скептичен по отношение на възможността в близките, да, с него мисля, че беше разговор, в близките години да станем свидетели. Сега се замислям дали на Руслан беше тезата, но така не че ще го формулирам като въпрос. Каква е вероятността Китай да прибегне към пряка военна намеса, пряк военен удар срещу Тайван в близките години според теб? Това е в сферата вече на малко на гаданията, но, да. Но бих казал, че в Китай не мисля, че ще понечат да ескалира напрежението. Аз наскоро даже бях споделил в един мой анализ, че така, силите, които биха водили диалог, например, с Русия, визирам Китай и Сърбия, да, не са готови, според мен, да водят каквито и да било военни действия. И според мен не са подготвени за пълномащабни военни операции. Разбира. Дали този това, което ще случва... Това, което ще случи в Тайван, това е предизвикателство. Посещението на Пелоси изпраща ясен сигнал на Китай, че САЩ са там, за да останат. И че влиянието в Югоизточна Азия ще остане предоминантно в американска сфера. Нещо, което Китай не могат да се позволят. Само ще припомня, че има държави от този регион, които в момента са в много остър конфликт с Китай. Има една Австралия, в която нека не забравяме, че има идеи за поставянето на подводници, които имат възможност да носят ядрени оръжия, които помниш големия скандал, да. AUKUS. Имаме конкурент, най-големия конкурент в Южна Азия на Китай, Индия, където също се местят капитали. Имаме така нареченото Тихоокеанско НАТО, както наричам Югоизточно-Азиатско НАТО, което включва Япония, което включва наскоро и Филипините, и Малайзия. Става дума за това, че Китай е обграден от всички страни. По модела, това беше същия модел на стратегия, който се използва в Съветския съюз при неговия разпад, да, през 80-те. Затова зададох този въпрос, защото втория, проистичащ от този, е доколко Китай в техния традиционен подход, да го кажем така, на съзърцаване на процесите от така в един по-голям времеви мащаб, доколко как дали биха се възползвали по някакъв начин, дали си извличат някакви според теб поуки или заключения, по-скоро не поуки, от това, което се случва с Русия заради войната в Украина? Да, според мен точно това правят китайците. Те чакат, те имат цялото търпение на света, имат ресурса да си го позволят все още и според мен в момента са в изчакване. Но това, което генерално виждам като отношение, е една рязка в последните, особено последните 2-3 години под американска инициатива, едно рязко променяне на отношението към Китай. Вече все по-малко, ето и конкретно и от бизнес средите, вече все по-малко хора искат да работят с китайски технологии, все по-малко хора искат да използват китайски сървъри. Това се дължи на развитие корпоративен шпионаж, който правят някои китайски компании. Давам за пример в сферата на киберсигурността.
преди време една компания от Канада, BlackBerry, спомняш, с големите телефони, които с копчета, вече отдавна не произвеждат. Толкова надежни се твърдеше, че са те и тяхната операционна система, че американският президент, не помня вече кой от всичките, ползваше BlackBerry. BlackBerry са канадска компания, която в последните години не произвежда такива телефони, а се занимава с киберсигурност. Промени бизнес модела си. И ако искаш да работиш с BlackBerry, нямаш право да използваш китайски софтуер или китайски телефони, тъй като самата държава Китай, самата държава Канада, влезе в много остър спор с Китай покрай задържането на изпълнителен директор на Huawei преди 2 години. Да. В момента Добре. Масово не се използват. За разлика от Китай, който е по-така съзърцава сякаш нещата, случващите се неща в Европа в частност, Турция сякаш взема по-активна позиция. Ердоган беше в Киев. Това вече със сигурност го обсъждахме с Руслан. Нали, факта, че Турция се държи всъщност много натовски, тъй като има традиционен конфликт, неразбиране, конфликт на интереси, противоречащи на интересите на Руската федерация и това, което аз нарицателно и обобщаващо, без претенция за 100% прецизно обобщение, наричам техните имперски интереси, наследени от царска Русия, съветска Русия и Путинова Русия. Та Ердоган се държи като натовец. Спор няма, но в същото време си запазва и продължава усилията си да се докаже като добър парламентьор през износа на зърно от Украина, през така повтарящите се покани и усилия да организира, да посредничи в преговори между, дори на най-високо ниво между президентите на Украина и Русия. В същото време в Киев заяви категорично, че Турция подкрепя, поддържа териториалната цялост на Украина. Ердоган в Турция. Слушам те. В Украина, в Киев. Първо, в геополитически план, ако трябва да видим защо Турция играе толкова натовски, веднага мога да ти кажа, че Украина е жизненно важна за Турция. Защото тя играе ролята на естествен буфер между две големи империи. Руската и турската. Османската, ако гледаме. Неотоманизма на Ердоган има нужда от такива пространства между него и Русия. Нека не забравяме, че при време всеки път, когато Ердоган вижда, че може да изракетира нещо НАТО и Европейския съюз, той си купува все 400 ракети от Русия. Това Турция може да си го позволи и това по принцип играе в ролята повече на вътрешен пиар за Ердоган. Неговата външна политика се използва с много корисни вътрешни цели. Той иска да изглежда силен. Той иска да излъчва сила. Турция иска да излъчва сила, затова се активизираха и военните кампании в Сирия в последните месеци, включително и удари от вчера сутринта и днес сутринта в севера на Сирия. Той иска да бъде видян от своите граждани като силен и независим лидер. Но тук трябва да бъде ясно, че от тук нататък всичко, което прави Ердоган, е с предизборна цел. Нека не забравяме, че до година предстоят избори в Турция, които са изключително решаващи, защото това ще бъде последната възможност за опозицията в Турция да се справи с Ердоган. Ако тези избори бъдат загубени, Турция отива към един доста сложен сценарий. Какво имаш предвид сложен сценарий? Тоест, имам предвид към мандатност на Ердоган без... Въобще, общо ще управлява до края на живота си, невероятно. Ако бъдат загубени от опозицията, в този смисъл го казваш. Да, тъй като промените в конституцията на Турция при няколко години, които се случиха, гарантират на Ердоган още 2 мандата и те увеличиха, мисля, че увеличиха и годините на самите мандати. Така че в Турция, ако тези избори ще бъдат жизненно важни. Това, което Ердоган успя да постигне в Украина е доста голямо, защото той успя да гарантира на турски фирми, че ще участват в реконструкцията на пътища, на мостове, на инфраструктура в Украина. Нещо, което и българската страна може да си го осигури, ако беше по-активно взела помощта си по отношение на Украина. Сега те първо ще се вижда, че Украина ще дава на тези, които са били най-верните партньори. А Турция беше един от верните партньори за
Украина. Да, аз те разбирам, не гониш, но... Да, да. Те, докато Турция не гонеше руски милиардери и не им конфискуваше яхтата, с едната ръка пазеше връзката с руснаците, но с другата ръка продаваше байрактари на Украина. И то продължава доста. Да продава, да. И продължава. Добре, но целият... Да. Да, Турция е регионална сила, която може да си позволи такива баланси. Но за всички е ясно, за всички в Западна Европа е ясно, че с това цялото нещо е опит за Ердоган за вътрешна консумация и отново ще се стигне до момента за рекета, рано или късно. Защото когато той е притисан във ъгъла, или се обръща на другата страна, или рекетира Европейския съюз и НАТО. Да. Сценария за следваното възстановяване на Украина и произтичите от това неминуемо огромни финансови интереси, той е валиден за Запада, е валиден при условие, че Украина спечели войната, защото при спечелване на войната от руска страна нещата ще са по-различни и аз не съм видял много разработени сценарии и анализи в тази посока. Със сигурност има, но не съм задълбавал лично аз да следя за себе си перспективите в тази посока. В този смисъл, хода на войната, доколкото следиш, разбира се, как го виждаш и естествено проистича ти от това втори въпрос за перспективата за нейния край. Не като време, а като изход. Аз продължавам да мисля, че тази война ще се капсулира в продължителна война. Виждаме конкретни, например, ако бих дал аналогия и с Сирия. В Сирия войната вече продължава 10 години. Има вече територии, където бяха презастроени, където живота се върна към нормалното, но има и размирни райони, където си продължава. В северна Сирия си продължават военните действия. Така според мен ще стане и в Украина. В източна Украина военните действия ще се капсулират. Ако се влезе в окопна война и ако руснаците се окупаят в Донбас, според мен следва доста продължителна война. Сега тук трябва да кажа, че последните месеци имаме силно раздвижване от страна на Украина, имаме контраофанзивни действия, да. Имаме удари. Имаме и видимо присъствие вече на западно оръжие в Украина, да. Като резултат. Има стратегически обрат. Вече инициативата, като че ли е повече в ръцете на Украина, се усеща. Но дали могат да се случат големи възвръщане на територии, според мен до известна степен. Ако руснаците се окупаят в източна Украина, тази война би продължила с години. Според мен. Тоест, наистина, както казваш, сирийски сценарий на практика. Сирийски, а конкретно за Русия, по-скоро е втори Афганистан. Аз не виждам как аз не виждам как Руската федерация ще излезе на плюс от цялата работа накрая. Чисто финансово и човешки. Преди да се върнем обратно към Сирия, още малко според теб за различията в интересите на Ердоган и на Путин, които в някаква степен обясняват и предпоставят, може би, позицията и поведението на Анкара спрямо Киев и спрямо Москва. Естественият конкурент за регионална сила на Турция... Този израз регионална сила много дразни руснаците в интерес, наистина. Те се изживяват се като световна сила, като свръхсила глобално, нали? И се дразнят, когато някой ги нарича регионална сила. Слушайте. Това, което са руснаците, което не трябва да забравяме, че руснаците все пак са ядрена сила. Но в рамките на своите капацитет за действие си остават регионална сила. Защото те желаят да имат повече контрол върху Черноморието, не искат да загубват доставките си на газ към Запада. На всичко това, по-скоро Ердоган се стреми да ограничи техния контрол като естествен конкурент в Южно Черноморие и като естествен конкурент в Близкия изток. Нека не забравяме, че в Сирия реално руснаците и турците един вид вземат от две различни страни. Ако Турция окупира северна Сирия и иска да води война срещу клона на Исламска държава в
в северо-западна Сирия. Нека не забравяме, че в южните части, в Латакия, западна Сирия, Латакия и в Дамаск, режима е подкрепен много силно от Русия. Така че те самите турци и Русия са в конфликт. Може да е прокси конфликт, както се казва, но са си от двете страни на барикадата. Така че съвсем естествено и тук да се действа. Това, което обаче Ердоган прави, е, че той не затваря напълно вратата с русланците. Тоест, той е един от малкото, които не влезе в пакета санкции. Е, той все пак е длъжник в известен смисъл на Путин покрай историята с преврата. Историята с преврата, ако той дължи много на Путин, защото слуховете са, че предупреждението за този преврат го е получил от руските служби. Доколко това е така, един бог знае. Да. Така че естествено се гледа на Турция като регионална сила, която ще си пази интересите от руснаците. Добре, подготвената, не знам дали е подготвена офанзива, но засилване на активността на Турция в Сирия, можем да си го обясним с простото традиционно използване на ситуацията. Русия не може да поддържа втори фронт активен в Сирия в момента, никъде друга да е извън Украина, разбира се. И в този смисъл ли са действията на Ердоган в момента? Не. В Сирия напрежението си съществува. Докато турската армия присъства в северна Сирия, там се води константна борба за контрол, бих казал. Нека не забравяме, че допреди няколко години Ердоган успя да се изпокара с всички. Той се изпокара с Ирак, изпокара се с Сирия, изпокара се с Армения покрай историята с Нагорно Карабах, скара се с Гърция заради източното Средиземноморие, скара се с Кипър заради тръбите от Израел, които беше подписал договор за териториалната с Либия. Единствените, с които не се скара, бяха България и Грузия. Защо? Защото от Грузия влизаше едната тръба, а от България излизаше другата газовата тръба. Така че Ердоган е регионален проблем, бих казал, и за други държави. Той, но глобално е предвидим. Предвидими са му действията. Той знае къде да натиска, знае кога да натиска и знае кога да изракетира. Аз преди време не веднъж съм казвал, че той не е политик, той е квартален ракетьор, който знае... Сега да ме прощават пуританите, нали? Да ме прощават пуританите, но глобално той се държи точно по логиката на нашия кучи син. Да, общо взето. Точно така се получава. Бих казал, че преди време, преди една-две години и Путин, и във Вашингтон, и в Москва, никой от двете страни не искаше да си има нищо общо с Ердоган. Ако трябва да бъдем честни. А в Сирия какво точно се случва? До вчера не беше съвсем ясно, навлизат ли или само струпват сили край границата. Ти спомена за обстрел от тази сутрин. Какво става дума за обстрелване по бази на сирийската армия, на редовната сирийска армия на сирийската държава. Доколкото знам от тази сутрин, мисля, че около 6 ранени и 3 убити. Става дума за конкретни стратегически удари по щабове. Това, което продължава в Сирия да се случва, е, че държавата все още е фрагментирана. Може би около 70% е под контрола на Башар Асад, може и повече. В северо-западна Сирия все още клона на които преди бяха част от Ал-Кайда, са все още активни. Така наречения фронт срещу Башар Асад. Сега ще му забравих момента на арабски, как беше точно. И присъствието на Турция на територията на Сирия допълнително осложнява ситуацията. Така че там по-скоро има в момента един полузамразен конфликт, който ще продължи да си тече. Конкретните действия на турската армия са по-скоро стратегически удари. Интересно също е партньорство, ще съгласиш, ако използвам тази думичка, или поне съвпадането на интереси между Турция и Израел.
А това е всъщност голямата новина от последните дни. Официално Турция и Израел установиха напълно дипломатически контакти с откриване на консулства. Това е интересен обрат, защото допреди няколко години Ердоган беше най-големия и най-първия приятел на палестинците. На Палестина. Това, което се случи обаче, е, че Хамас затвърди своите, как да го кажа, своите позиции спрямо иранските милиции в Сирия, затвърди своята подкрепа срещу враговете на, към враговете на Ердоган в Сирия и това отчужди малко Хамас и турците. Хамас и Турция. Тъй като реално в Палестина властта се дели между Фатах и Хамас. Това са двете, старата гвардия, палестинци на Ясер Арафат, Фатах и Хамас, които са си, така бих казал, по-исламски настроена партия, която контролира реално Газа. Промяната е важна, защото Израел е важен съюзник за Турция в Сирия. И аз подозирам, че това, което случва е, че Израел снабдява с информация турските служби за движението на войските на Башар Асад, иранските милиции и други подобни в Сирия. Така че това партньорство, освен на технологично ниво, си има и свои военни аспекти. Другия аспект, който не трябва да забравя, е, че за Израел Турция е много важно да бъде приятел, ако Израел иска да реализира своя голям газов проект East Med Pipeline Project, който е да се снабдява през Израел и Египет, през Кипър, през Гърция до Балканите, да се снабдява с газ от Източното Средиземноморие, Което Европа. предполага и запазване на добри отношения или засилване на добри отношения между Израел и Египет. Да, те са си активни отношения, тъй даже наскоро се сключи договор, в който газта, която ще се добива в израелски териториални води, ще се втечнява в Египет с американска компания. В един от предишните Включително, ни раз... Да. само да довърша Да. мисълта си, Европейския съюз преди месец и половина подписа Европейската комисия, Урсула фон дер Лайен в Кайро, подписа договор, в който Европейския съюз подписа меморандум, който се ангажира да закупува в бъдеще газ от Израел и Египет. Но за да стане цялата тази схема, трябва задължително турците да са на борда, защото по-голямата част от тази тръба ще минава през турски териториални води. И заради това Израел беше много важно да възстанови своето отношение с Турция. И се видя, всъщност се видя това, което е важно, само едно последно значение. Да. За Ердоган е важно да има богати приятели, с които да осигуряват и работни места. Защото финансовата криза в Турция, тя се усеща и от всички българи, които в момента ходят и на почивка в Турция, които ходят в Истанбул. Самия аз ходих в Истанбул самия април месец и инфлацията в Турция е най-сериозната от цяла Европа. Става дума за почти 100% Е, инфлация в цената. подигравахме се, да, подигравахме. Шегувахме се, че 50 Cent вече станал 10 лири или какво беше там. Имаше една шега така, помниш. Помня, че в други разговори с теб предишни сме обсъждали факта, че Израел сякаш успява да печели редица арабски страни на своя страна като съюзници срещу общия, поправим ако не е подходящ израз, общия враг Иран. Там как стоят нещата към днешна дата? Към днешна дата Израел води активни разговори с Саудитска Арабия. В момента това, което случва в Израел, разбира се, е доста по-сложно. Предстоят скоро избори. Биби намери ли Пети си работа? Биби намери ли си работа? Биби не си намери работа. Биби не се е отказал, въпреки че като че ли някакси в последните месеци ореола му на телевизионна звезда като че ли Е, позападна. като няма камери около него, да. Нали, Борисов, виж какво прави Борисов у нас. Нали? Той търси всяка възможност за изява. Дай да се върнем на там, където те прекъснах, нали, на отношенията на Израел с арабските страни срещу, може би, срещу Иран.
Да, това, което Израел търгува, е търгува технологии и сигурност срещу приятелство. Това се случва и в Обединените арабски емирства, където в момента има активни безотношения. Това се случва и с Бахрейн, това се случва и с Оман, това се случва и с редица други държави. Нека не само докажа, че в момента това, което е на път да се случи, е пробив с това, че Саудитска Арабия е напълно готова да отвори въздушното си пространство за израелски самолети, което ще даде стратегическо преимущество върху контрола на небето в Близкия изток, като контрапункт на Иран. В Иран нещата не са също окей икономически. Държавата е силно зависима от Чакай, китайски чакай още заеми. малко да останем в Израел преди Иран. Напрежението около посолството на щатите в Израел. Как това се отразява? Отношенията на щатите с арабските страни, с които Израел сякаш работи за, ако не подобряване, то поне запазване на едни традиционно приемливи отношения, добри. Тоест посолството в Йерусалим, Да, което да, Доналд да, Тръмп. да, да. Тази идея според мен е малко вече Аз е на какво заден казах? план. Обърках нещо. Да. Слушам това. Посолството в Израел, което САЩ основаха преди няколко години, може би имаш предвид, това, което Иванка Тръмп основа с Доналд Тръмп. Да, имаше, точно имаше спорове тогава, помня, мисля, че и с теб дори го коментирахме това нещо. Да, тогава беше скандал, защото, ето, давам ти пример, тогава Ердоган, например, излезе с много сериозна декларация в подкрепа на палестинците. Както Да. виждаме, в момента това не е на фокус. Плюс това, мисля, че целият казус около прехвърлянето на посолството беше по-скоро символичен акт. Аз не съм видял Да, да е символичен заработил акт кой на знае колко. подкрепа за Израел, Да. но това в някаква степен не беше много приемливо, сякаш за част от така наречения общо арабски свят. Да, но както видяхме, по-малко от 2 години след като беше обявено преместване на това посолство, се подписаха Аврамовите споразумения. Така че според мен, аз мисля, че от доста години е вече ясно, и това съм си го говорил с преподаватели от Израел, от доста години вече е ясно, че палестинската кауза не е номер едно кауза за За арабските арабския свят, държави, да. за арабския свят. За арабския свят е много важно те да са конкурентни. Сега ми припомни, че и това обсъждахме с теб, че арабския свят сякаш, ако не прекъсва, то поне със сигурност намалява своята подкрепа и наистина не е водеща вече кауза, палестинската за арабския свят. Не е водеща кауза, усеща се, особено от тези държави, които писаха Аврамови споразумения, те бяха наречени от палестинците предатели. Нещо, как да кажа, рискува да жертва палестинската национална кауза завинаги. Ако тя се крепи върху някаква общоарабска обвързаност, т.е. Да. някаква функция на панарабизма и на солидарността, арабската солидарност, бих казал, сякаш тя в последните години покрай възникването на тези толкова много терористични организации, тази солидарност по-скоро е пасивна, защото този панарабизъм, тази арабска национализация по-скоро се изроди в ислямизъм. Почнаха все повече не национални движения в арабския свят да се раждат, а по-скоро ислямистки движения. Да, Давам да. за пример това, което случва с палестинската власт, вече не е Фатах, вече не е това, което Ясър Арафат, и нека не забравяме, че то започна от терористична организация. Черния септември, 70-те години, се спомняме. Хамас, например, е нещо съвсем различно от Черния септември. Ако Черния септември се бореше за независима палестинска държава, Хамас са доста по-напред. Нека не забравяме, че те използват зеления цвят на Корана и на Ислама в своя флаг. И че те по-скоро са ислямистки, по-скоро са на пан-Ислама фенове, отколкото на пан-арабизма като конструкция и на арабския Добре. национализъм. Добре, добре. Израел също сякаш е активен помощник на Украина, активно помага, подкрепя Украина. Да. Един от пробивите, като казваш активен помощник на Украина, няма как да не е, защото и до днешен в Украина и в Израел съществуват много сериозни връзки между
украинските евреи, които живеят в Израел, и обратно, тези, които са останали в Украина. И Нека не забравяме, и аз много известни, популярни, известни руски евреи отидоха в Израел в момента. Да. Даже има случаи на... Напоследък ми се случва да чувам, че има руски евреи, дошли на почивка в България, които са задържани и с желание да бъдат екстрадирани в Русия. Израел има традиционни връзки с тези държави. Няма как да е, защото втория по говоримо сигурно език след иврит в държавата е руски. След 90-те години, след разпада на Съветския съюз, руската емиграция към Израел е невероятна. Даже и по време на самия Съветски съюз, най-големите дисидентски движения са оттам най-вече. Така че по отношение на Украина няма как Израел да бъде пасивен. Даже искам да припомня, че в началото на конфликта Нафтали Беннет, предишният министър-председател, беше активен парламентьор и направи няколко совалки между Киев и Москва, включително и в Берлин, където ходи също с Олаф Шолц. Добре, аз забелязвам една тенденция в контракоментар. Може би няма с теб да започнем сега тази тема. Ако смяташ, че можем да я коментираме, ще го направим в друг, нали, в друг епизод с теб. Ние коментираме тази част от света, която или пряко ни вълнува, или ни интересува, или с която сме свързани по един или друг начин. Но винаги от разговора изпускаме всъщност... далечния, може би, може да се каже, няма да е грешно, изток. Изпускаме и други страни, като Бразилия, като Индия, защото в тази част от света събирателно, там настроенията са малко по-различни. Африканските държави, нали, Путин полага големи усилия да спечели африканските държави на своя страна. Пак казвам, може би можем да поговорим с теб, но в друг епизод, защото сега така не че се разбрахме темата да е тази. На фона на това, което описваме за тази част от света, която следим по една или друга причина, арабския свят, Турция, Израел и разбира се западния свят, щатите и Европа, в частност Европейския съюз, България как се справя според теб в тази сложна ситуация, която аз в увода казах, нали, че света се променя, геополитиката се променя и международната сигурност се променя. Това ми е, да ти кажа честно, малко болна тема. Защото забелязвам, че в последните години, особено след управлението на ГЕРБ, става едно занемаряване в сферата на дипломацията, сферата на активната външна политика. В 21 век това, което се обръща като тенденция, е, че вече не е модерно да си рефлексивно мислиш във външната политика. Трябва активни отношения, трябва да се градят нови мостове. Давам ти за пример. Ти каза африканските държави. Няма никакъв в момента контакт между България и африкански държави. Почти никакъв. Ама на каква плоскост може да бъде, освен просто декларацията, че имаме отношения дипломатически? На каква плоскост може да бъде? Не само. Може да бъде, например, това, което се обсъжда последните години. Ето, Африка е един страхотен нов пазар за диверсификация, за добиване на газ. Нека не забравяме, че сега по време на газовата криза, която предстои зимата, Южна Европа, Португалия, Испания, Италия ще си получават газ от Алжир. Това е сериозен проблем на континентална Европа, може би. Северните държави са тези, които ще бъдат по-ощетени в тази газова криза. Да, точно така ще кажа, че това е един наследен проблем, който беше изграден през годините. През последните 10 почти години от анексията на Крим, Европа не направи нищо съществено, а всички знаехме, че нещо такова е възможно да се случи. В една или друга степен сме го подозирали, че агресията на Русия може да се засили. И въпреки това продължи Европа сякаш извън тези държави, които ти посочи, не знам дали е правилен термин, континентална, сякаш продължи да се, ако не да се обвързва по-дълбоко, то поне да не прави нищо за това да намали своята зависимост от руските фосилни горива. Това е безспорен факт. Конкретно големия, как да кажа,
Голямата държава, която е най-вече в Кюпа с ситуацията в зависимост от руски горива и от Да. газ, това е Германия. Още Там има, да, там има 1900... сега дори новина от днес, че се обсъжда едва ли не на политическо ниво възстановяване на Северен поток 2. Точно това е нещо, което и аз получавам като информация и като нещо, което следя изключително активно в последните дни и с което съм си го споделял и с други международни анализатори. Имаме дълбоки подозрения, че още декември месец Германия би възстановила договори с Да. Газпром. Защото се очаква наистина домакинствата в Германия и предприятията, производствените, които между 75 и 80% са зависими от природен газ, да изпитат много силна рецесия. А както каза един икономически анализатор, забравихме името, ако Германия почне да киха, всички около нея се разболяват. Треска ги тресе, да. Аз, ние давам си сметка, че правим този запис буквално минути, ще го кажа така, преди изтичане на крайния срок, 17 часа днес, в който трябва да стане ясно какво ще предприеме служебното правителство по отношение на пословичните танкери. Дали ще намери начин да транспортира газа през Турция към България или през Гърция или откъдето там би било възможно. Дай да хвърлим една малко боб да хвърлим с теб сега. Ще подпише ли, ще финализира ли тази оферта сделка България според теб или не? Моето усещане е, че ще ни намерят от 9 кладенци вода, нали, ще ни донесат, как това не може да стане. Именно с цел, дори може би аргумента Германия декември ще бъде изваден, предполагам, ще видим в 5 часа и 1 минута буквално, с цел да се върнем обратно в под крилото на Русия. Твоите усещания какви са в това отношение за България? Подозирам, че натам отиват и аз. И и аз подозирам, че натам отиват нещата. Ами тогава можем само да си пожелаем да сме лоши, да сме много лоши пророци в това отношение. Дано да не се окажем прави. Мен ме притеснява друго, че аз гледам все по песимистично на предстоящите избори. Защото това е мен... добър финал на разговора. Защо и в какво се изразява това песимизъм? Защото подозирам, че няма отново да се формира стабилно управление. И аз чертая няколко по-скоро, дано не се окажа прав, но аз напоследък разсъждавам в едни дълбоко еретични мисли, върху които не изключвам два варианта. Ако да. Тези избори се провалят, да излезе Румен Радев на телевизора и да ни говори колко е провалена парламентарната република в България и колко е провалена парламентарната демокрация, и как трябва да се направи референдум и да станем президентска република. Той, което е... колкото и да звучи в някаква степен в момента фантасмагорично или нещо от рода, той каза, нали, че ще разберем неговия проект за конституция, когато му дойде времето. Това време ще даде според мен веднага, след като се разбере, че не може да се формира управление без участието на поне един от субектите на статуквото. В България следва абсолютно сценария на Израел, в който обществото е толкова фрагментирано, че не може да се образува стабилно управление без поне едно участие на крилото на мафията, което е било до сега. Е, БСП се утвърди като приемлив обект от статуквото, сякаш. Да, нали, не, за не, мен и за теб, да... не за мен и за теб, но в общественото мнение това е приемливия компромис. И това е, как да го кажа, максимума от лошата сделка, който можем да извлечем. Като че ли, обаче аз не изключвам вариант и даже мисля, че в последните месеци се усеща как, особено в юни месец, мисля, че май-юни месец, когато Борисов леко намали тона също продължаваме промяната и отделно сега, когато продължаваме промяната, ясно заявиха, че единственият вариант за коалиция с ГЕРБ е без Бойко Борисов. Ако не се формира стабилно управление, не изключвам или с мандата на ПП, втория мандат, ако да отиде при тях, да се водят разговори с ГЕРБ. Защото на принципа врагът на моя враг е мой приятел. За мен, знаеш ли кое, за мен знаеш ли кое е притеснителното на тези избори? Нали, шегата за това, че БСП се утвърждава като приемлив участник, като приемлива част от статуквото срещу общия враг, нали, тя е лъжовна, тя е иллюзорна, защото всъщност в геополитически план БСП
Категорично. Това съм абсолютно уверен в това нещо. Независимо, че аргумента е кой построи турски поток, нали, в България, БСП е по-неприемлив партньор от ГЕРБ. Сега, във вътрешен план обаче ГЕРБ изглежда по-неприемлив от БСП за мнозина. Спор няма в това, не го оспорвам. Но именно през външната политика, през геополитиката и през... колкото и да звучи за теб не съвсем така, една идея по-пресилена, но през факта, че започва нова фаза или нова студена война, че пада нова желязна завеса около режима в Кремъл и тези, които го подкрепят, това е видимо най-малкото през икономически показатели в момента и действия. Външната политика и геополитиката, най-вече евроатлантическата тема на тези избори, сериозно ще се компрометира именно заради това, че БСП за мнозина изглежда приемлив партньор, по-малкото зло срещу протоврага, нали, които са ГЕРБ в момента. Дори ДПС не са толкова така артикулиран, пронусиран враг или зло, колкото е ГЕРБ в момента. Злото с главно З е ГЕРБ, това е факт. И това за мен е съществен риск на тези избори. Евроатлантическата тема, геополитическата тема през евроатлантизма пречупена, тя ще бъде или ще отсъства, или ще бъде сериозно компрометирана. Какво мислиш ти по този въпрос? Самия факт, че ако се върнем в лоното на Газпром, според мен дори да участва... Не е показателно, че според мен дори БСП да влезе отново в властта, ако се направи опит да се излезе от лоното на Газпром отново, те ще са категорично против. Така че в конкретната геополитическа ситуация, в която напълно сме готови да влезем и в тази тежка зима, която предстои, БСП ще бъдат тази партия, която ще бъде срещу си всякакъв опит за изтегляне от руското влияние, пред което сами ще се поставим, според мен, в служебния път. Рискова е ситуацията, със сигурност, не само по отношение на газа, най-вече по отношение на наистина геополитическата ориентация на България, така ми се струва на мен. Ами да приключим тук. Да приключим тук с няколко думи последно от теб в тази посока. Рисковете пред геополитическата ориентация на България и връзката им с тези избори. Казахме няколко неща вече. Давам ти думата да завършим. България трябва да... И това, което апелирам и аз и през последните години, трябва да се води активна външна политика. Трябва да се търсят нови партньорства. Трябва да се търси повече разширяване на контакти. Повече търсене на нови приятелства и повече инвестиции. Защото ако продължаваме да бъдем пасивни, рискуваме да играем по свирката на някой друг играч в района. А българските интереси са важни. И конкретно в рамките на Европейския съюз ние най-остро трябва да търсим във външен план енергийна диверсификация. Благодаря. Това остава приоритет номер едно за българска външна политика. Ще разберем буквално след минути в 17.05, когато ние с теб ще се занимаваме с нашите иначе ежедневни, професионални и лични ангажименти. Благодаря ти много, Димитър Кацарков, хибрист. Говорихме за конфликта, сблъсъка между демократичните и диктаторските режими. Много ти благодаря. Лека вечер. И аз благодаря. Лека вечер. Приятели, това беше днешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви за интереса, благодаря ви за вниманието. Радвам се, че бяхме заедно и тази вечер. В заключение ще ви помоля да направите тези неща, които винаги ви моля. Абонирайте се за канала на Контракоментар, натиснете камбанката, сложете по един лайк, споделете видеото и поканете свои приятели. Ако гледате на живо, използвайте опцията Супер Чат, ако гледате на запис, опцията Супер Тенкс или просто една от опциите, които съм изброил в описанието към това видео за подкрепа за Контракоментар. Благодаря ви, ще се видим утре вечер с поредния събеседник в Контракоментар по поредната важна тема. Това беше всичко за днес. До утре, бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!